Давай. Hi, I'm Rangi. The owner of 2017 skill playing division. Окей. Казваш ми 3-2-1 и аз тогава... То като го пусна, то ще тръгне. Да, само ми казваш. 3, 2, 1, старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, почивка 14. Давай, опа. Давай. 1, 2, 3, 4, още едно, 5, още едно последно. Браво, Ранга. 6, 57 секунди. Спокойно дишай. 1, 2, добре, спокойно дишай. 3, 4, 5, добре, Ранга. Айде, вземи хубав въздух. Минута и 20 си. Минута и 20. Айде, 15 ги разкъсай. 9, 6. Две. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Айде, братле, дишай, разтърси малко ръцете, дишай. Браво, много добре си, 2 минути до тук точно. Айде, 6. Айде, моето момче. Айде, тук е по-тежкото. Давай. 1. 2. Давай. Дишай спокойно. 3. Айде, още 3 имаш. 4. Дишай. 5. Дишай. 6. Добре. Айде, поеми въздух. Спокойно, разтърси ръцете. По-трудното мина. Добре, Ранга. Точно така. 4. Дишай тука. 5. Давай. 6. 7. 3 минути от тука. 8. Браво, Ранга. Ще я направим. 9. Айде, последно. 10. Айде. Спокойно. Точно така. 10. 10-15. Бързо имаш. Ние те ще ги 15. 3.30 си, братле. Добре си. Много добре си държим. До 11-та, нали? Айде. Виж, накъсваме. 6-4. Айде, Ранга. Айде, моето момче. Давай. Точно така. Браво. 2, 3, 4. Още едно. Браво. Дишай, дай малко назад. Дигни се, поеми малко въздух. 4 минути и 7 секунди. Айде, 4 бройки. 4 бърки и тапър бърпич. Айде. Айде, не остана моето. Много добре. Айде. 1. 2. Точно така. Айде, последно. Давай. Добре, поеми малко въздух.
кажа. За колко ги направих? 8, 0-0. Почини, разтърси малко ръцете, свали малко пулса, знам, че жега сега е много трудно. Имаш нещо за пиене? Нямам сега. Добре. Си води. Добре. Трябваше нещо за пиене да е приготвено. 8:30. Ако искаш, стани, така дишай, оправи щангата. Вите, влизнах ли? 8 минути влизна. Нали до 11 минути имаш? Да. Дали си влизнал или не влизнал, 8 минути. Мисля, че е страхотно. Направихме я. Слагай, 50 кг ли ще пробваме? Да. Добре, 5 мисля. влизаме в 9-та минута, да знаеш. Викам до 10 минути почиваш и да има остане 1 минута за проби. Какво ще кажеш? Да. Още 1 минута почивка. Да. Айде. 55 ли? Да. Добре, тая ранга тук. Вите, колко? 9:15. Дишай, възстановявай. Мисля, че има достатъчно време да възстановиш. (9:34). Слагай го. Поеми дълбоко въздух. Разтърси 9:40. Имаш минута и 20. Разтърси ръцете. 9:50. Махай тениска, ако ти е топло, събличай, какво да пишеш. Готов ли си? 10 минути, имаш 1 минута. Айде, моето момче. Браво! Давай! Слагай петици. Слагай петици. Вите, това става 65. Става 60, ако е само птиците. Да. Мисля 60 е добре. А както прецениш, ако искаш 65 служи. Не, 60. Добре. Бутни го още малко натам. Айде, имаш малко време. Давай малко по-живо. Имаш 20 секунди. Живни малко. Слагай. 15 секунди имаш. Дръпни се малко насам. 10 секунди. Айде, моето момче. Имаш 5 секунди. Браво! Точно влизна. Браво, момче. Да покажем щангата. Тежести от тука. Point 50. Това беше за първото, нали така? Да, 15. 15 кг. Скъсахме. Вите, Показваме всичко. Да. 2.50. 5 кг. Ще няма да има никакъв проблем. 15. Няма. And bar. Ева. Да го назад малко, да се потегли хубаво. Да се ви хубаво. Махни, отдигна го нагоре. Дай го на тука малко. Насам. Пусни го. Насам малко. Така начин, да дай точно на килограмите. Дигни го нагоре. Да. Дигни го нагоре. Да задържи го. Няма нищо. Добре. Добре. Бар. 120 кг. Готов. Благодаря ти, момите. Стана супер. Помаля, умрях.